направо е така, както си говорим. Записва ли звука? Там. Добре. Да изрецитирам нещо. Да, нямаш проблем. Е, какво да бъде то? Едно ще го проявим Александър Геров. Екзистенциално, за така да се каже, индиректно опират векторите с него, ти ще го проявим. До смисъла на живота. То звучи така. С нас започва и с нас прекъсва живота ни и той не се повтаря. А всяка клетка своето право търси, иска щастие, покой и вяра. Човеци след нас ще съществуват, но той е друг живот на този свят. На нашия ни днес да се любуваме и той да бъде смислен и богат. О, с много красота да го изпълним, с борба и устрем, с мисли и желания, да разсечем земята като мълни и да изчезнем в своите сияния. Това е едното. Ако заповядайте, господин Кирилов. Ето това е моя миниатюра, мъничък штант. Тук ми е прехраната и призванието и част от любовта. Горещо препоръчвам на бъдещите зрители на вашия канал в YouTube, красивата поредица на Анри Перушо, животът на големите художници. Да, и по този повод си позволявам едно стихотворение от Радой Ралин, което се нарича Художникът и морето. Преди година или две видях сред твоите картини за първи път такива сини, необясними брегове. Човек харесва и забравя, но аз успях да съхраня той чудно синьо до деня, когато го видях наяве. Не меше прихваснат зноя, аз не можах да устоя. Бълчишко синята боя признах единствено за твоя, защото ти подсказа пръв на тоя бряг да осъзнае сам красотата му каква е и да остане все така. И сега нещо за Троян. О, граде мой, залязват ти лъчите, едно поне успях без да го искам, аз паднах на троянците в очите и баста се умях да ги изплискам. Е, ще търсим и по-добри, но по принцип, нали, това беше на моя епиграмка от преди много време. Троян не е ме вдъхновил за нито едно така положително настроено към неговия дух и неговия менталитет стихотворение. Сиреч, нали, аз имам 2-3 опита такива гротескови, сатирични, но аз нямам стихотворение, което в високия смисъл на думата да е вдъхновен от Троян. Както големия български поет Иван Теофилов, който на един етап от живота си се премества от Пловдив и при, така, и след това от Бургас, а се премества в София. Той няма нито едно стихотворение за софийските квартали, където живее. Мисля, че в Люлин му е бил апартамента и той има поне 3 десетилетия да живее в София. И той има за какви ли не градчета и градове, такива мегаполиси, екзотични места от цялата земя. Има за Пловдив две книги, има за такива природни кътчета и забележителности на нашата родина. Обаче той няма нито едно стихотворение за мястото, където живее, за София. И това е показателно. Да, така и аз, без да се сравнявам с него. От колко време от 2001 се върнах тук, по едната неволя, поради здравословни причини, но аз нямам нито едно, което да е в положителния смисъл вдъхновено от това. Имам такива, които се опитвали да се отмъстят, по-детински казано. Това е от огромната болка и огорчение, които всеки ден живеят от менталитета на своите съграждани, не представят се, че така говоря. Като опит за въздеяние, обратна органическа реакция на примависта срещу духа на този град, на такъв тип градчета, но нещо положително не си спомням. За Троян да съм написал, най-вероятно няма и да напиша. И мога да ви казвал съм в едно есе, така за положителни думи за интериора, за градоустройството, за природата, за това, че е уютен, че всичко е като в шепа, че хората са по-своему близки и някакси няма да останеш във въздуха и сам на себе си безтегловно, защото на всеки я срещаш познати хора. Обаче до думата хора се спират положителните неща. Напред земле вече в границата на човешкото същинския смисъл на това понятие, вече положителните констатации и думи угасват. И то, разбира се, как да го кажем, контрата ще обере този, който говори по подобен начин, защото аз е по-радикално. Мисля, ще да се изкажа. Истината обаче, че за вдигане на
гороловен шум посред нощ не винаги е виновен човека, който вдига шум. Понякога е виновен този, който го инквизира. Ако някой се нахвърли да коли човека, какво ще пише акт на човека, който вдига шум? Или на този, който карал да вика и да брещи, да вика по такъв кански начин. Та... Най-интересното тук е града, музей на ракията и паметник на музикантите, които са повели. Да. Така, повели са хората от града музикантите, нали? Първи те са излезли. То виж, петима манифестанти и шестима музиканти. Да. Музиката е велика работа. Да. Просто те, музиканта е съдържател на музиката такъв, нали, трябва да си смел човек да излезеш пред публиката, нали, да направиш нещо. Значи интересно, че това е послушане 1 май, когато 1 май, нали, не е бил гледан с добро око от тогавашната монархическа власт. И виж, че вместо, нали, манифестантите са неизмеримо повече от... Да, манифестантите са много повече от музикантите, всъщност музикантите се оказват повече, което пак е, нали, още един показател за това. Тя и музиката е манифестация такава, нали? Правилно. Еги, американски. Имаш какво да кажеш. Да. Мога да правим дискусии, да си говорим както киборкян с разни, ето, американски композитори. Виждате ли? Тук база държа, че има и техни манифести. Еги, биографиите. Това си разказване. Да. Аз сега чета за Делю Хайдутин. И, значи, имало е песни, които съобщават на хайдутите. Изведнъж идва от човека, иска да каже нещо и почва из Балкана да пее. Ах, еди каква си песен. То уж песен, ама то някакво съобщение. Разбира. Хора като... Значи скрито, като кодирано такова, се е нов песен за скрито. Ясно, разбирам. Имало е такива функции, които сега има медиа. Да. То скрито. Скрити послания. Морза, нали, такива. Шифрограмата, ясно. Да. Ще я прекъсна малко и паш.